Ние от Попинци миналата година си бяхме направили лагер горе на местността Петелово и протестирахме 36 дни. Ние бяхме много. Цялото село бяхме там. Да. Цялото село, ние като се организира работата, всичко живо излиза. Камиони, коли, всичко извозва, мъже, жени, деца, дори и деца. Много бяха и децата. Заплашваха ни, тия жандармерия докараха други полицаи такива, че си мислеха, че нещо ще направят, ама ние се не предадохме. 36 дена не давахме никой нагоре да сондата да ходи. Срещу протестирахме, защото не искаме да се тровим с тия цениди и златото само с цениди се отделя. И за това решихме да си запазим селото и всички околни села. Не, никога! Никога на този канадец няма да вярваме, никога! На Джон Мензайс, той да си иде в Канада там да си прави що ще, тук в България ние не го искаме, изобщо не го искаме. Той там да си иде, ние Петелово никога, тук пред цяла България го казвам, че никога няма да допустим да се разработи, това е цялата истина.